Всеки ден в България една жена умира от рак на шийката на матката, а всяка година при 1000 жени се открива тази болест. Как може да се избегне? Колко струва това? Естествено всички въпроси, които проистъкат. Разговор с доктор Андрей Галев от Военно-медицинска академия, който е председател на Българското сдружение по превантивна медицина, и Лилия Асенова, която е преборила болестта. Да, сега може да се представи. Доктор Галев, тази статистика имаме от вас. Официална ли е? Как е направена? Вярна ли е? Тази статистика е абсолютно вярна. Просто логото всеки ден умира една жена, българска жена от рак на маточната шийка, е нещото, което хваща и грабва погледа. Иначе около 400 жени реално всяка година по статистика умират от рак на маточната шийка. Даже и повече. Ако погледнем статистиката за 2007-2009 година, нарастването от рак на маточната шийка в България е с 2,4%. За 2009 година състоянието е абсолютно същото. Това са от националните ракови регистри, които излизат на практика 2 години по-късно, защото в момента те са по личните амбулаторни карти. Тоест най-късната година, която е дадена, това е 2009 година и за съжаление нещата не показват добри резултати. От тогава до сега смятате, че дори са прехвърлили 400, ако се следва тая тенденция? Ами да се надяваме, че са стационирани. Добре, кажете вие. Как открихте вие болестта? Къде отидохте? Кога? Беше преди 10 години. Нищо не се знаеше за това нещо. Огромен шок. Но поне по това време имаше някакъв контрол на тези неща, в смисъл профилактика. Някаква. Вие как разбрахте? Разбрах, работех в едно учреждение, в което ме задължаваха задължително да отида на един контролен преглед. Всяка година и не ме пускаха да отида на работа, ако не съм си направила това. При нас е така, ама аз не ходих тази година. И така откри се, че имам папилома вирус, което вече в наше време се знае, че той причинява рак на маточната шийка. Дори специалистът ще каже, че има Нобелова награда за това, че е открита ваксина за този рак. Съществува и открихме го и какво после тръгнаха едни дълги мъчения в библиотеки да разбера аз какво се случва. Вие сама се образовате? Аз самата, съм се образовала. Защо? Защото нямаше кой да ми обясни какво е това всъщност. Единствено и само ми казаха, че трябва да претърпа една операция и най-така успешното беше, че намерих правилния специалист. Това значи онкогинеколог, на който тук мога в тази аудитория да кажа, че наистина всяка една жена, когато се сблъска с едно такова нещо, трябва да отиде при правилния специалист. Вие на колко години бяхте тогава? Да, тогава бях на 25-6 години. На 25-6 години. Дечица? Да. За моя радост имах тогава и 2 малки деца. Така че това беше успешно поне в тази насока. Как се лекува тази болест? Ами да ви кажа, това е много индивидуално. При вас как? При мен протече много добре. Първо, аз съм човек, който психологически много добре се справя с тези неща, но пък от друга страна семейството ми беше обременено. Обикновено човек, като разбере, че има рак, си казва, ще умра. Ами знаете ли, така е, но в крайна сметка рака не е някаква присъда. За мен това не е присъда. Не. Живеем вече в толкова модерен свят и мисля, че това си е една нормална диагноза. Операции? Да, мина съвсем една лека операция. Да, разминах се с тези неща, защото беше хванато на време и проведено най-правилното и точно лечение. Как да бъде хванато на време е, може би, най-важният въпрос в крайна сметка? За да бъде хванато на време, трябва да се ходи всяка година на скринингови профилактични прегледи при колегите акушер-гинеколози. Статистиката в България, за съжаление, обаче показва, че по отношение на рак на маточната шийка само в 10% е хванат при такива скринингови профилактични прегледи с цитонамаски. Останалите 90% са диагностицирани,
когато вече има сериозни оплаквания. А принципно рака няма клиника, няма симптоматика. Когато се появи такава, е вече прекалено късно. И казвайки 90%, това означава, че вече това е хванато в късните стадии. Когато тя каза И за това резултатите са такива, с каквито започват. Точно за това става дума. Зависи от стадия, в която е хваната жената и оттам нататък какво ще бъде лечението. На колко години трябва за пръв път да отиде едно момиче на такъв тест, за който вие говорите? След 30 години е абсолютно задължително, но преди това, ако се правят... Това е просто от малки момиченца, ли? Не от малки момичета, не, но след 30 години е абсолютно задължително. А преди това, след 25 години, е съвсем нормално да започнат да се правят такива... Всеки път, когато ходи на гинеколог жената, да се правят профилактични прегледи, цитонамаските, разбира се, това го преценява гинеколога, след като направи прегледа. Дали е необходимо, дали не е, но то е все пак нещо, което подпомага диагностиката. Възрастта, на която най-често се открива това заболяване? За съжаление, започна едно подмладяване на заболяването, както е в случая, но най-често статистиката, поне за България, посочи възрастта 41 години, в която жените се диагностицират с рак на маточната шийка. Тя спомена, че има сериозни открития в тази област. В 2008 година има Нобелова награда за медицина на немския професор Цюрхаузен, поради това, че свърза папилома вируса с рака на маточната шийка. От тогава вече до този момент има и 2 ваксини, които са на международния пазар, които превентират рака на маточната шийка. Така че, ако говорим за профилактика, има първична и вторична. Първичната е вакцинацията, вторичната е скрининговите прегледи при акушер-гинеколози. Вакцинацията обаче е нещо, към което хората подхождат скептично. Много често. Разбира се, че подходът е различен. Само искам да ви спомена, че от 19 век, когато за първи път започват вакцинациите, веднага се появяват и антивакцинални течения. Но ако има промяна в дизайна на инфекциозните заболявания, точно поради въвеждането на тези вакцинации. Изчезнаха някои заболявания, на първо място като вариолата, и други почти не ги виждаме. Работата в областта на превенцията много често е невидима. Това, което не виждаме. И когато започваме да не виждаме определени заболявания, веднага започва да се появява и антивакциналното течение, а пък защо да го правим? То е антивакцинално течение от една страна. Да, от друга, хората, които са срещу вакцините, много често говорят за мафията с аптекарската, хората с белите якички. Нали така? Въпросът е поради каква причина те смятат, че не трябва да се прави. Най-честата причина, че се напряга имунната система на детето, но реалните научни изследвания показват, че всъщност имунната система, нейният капацитет само 1/1000 от имунната система се използва при реалния имунизационен календар, който е в страната и който е в Европа. Казахте преглед задължително след 30 години, преди това по желание, макар че аз точно мога да апелирам, че наистина е спаднала много възрастовата граница и една жена, когато вижте при вас на 25, нали така? Когато започне така реално полов живот, трябва да следи това нещо. Защото тази болест се пренася и по полов път. Така, а вакцинацията коя да се направи? Вакцинацията, препоръчителната за България, 12 години. Тя не е измислена просто така. Това е направено въз основа на това, което се прави във всички останали европейски страни, и 12 години е най-честата. 12 годишни момичета. 12 годишни момичета, т.е. преди половия живот. Това е идеята на вакцинацията. Тя веднъж ли се прави тази вакцина? Вакцината се прави 3-кратно в рамките на 6 месеца. Ясно, разбирам. И това решава със сигурност проблема? Поне в 93%. При вас, като разбрахте, че имате тази болест, имахте ли вече болка някаква? Не, абсолютно. Никаква болка, нито някакви симптоми, абсолютно нищо. Значи от една страна го давате това е тихия убиец. На случайността, че сте разбрали. Абсолютно на случайността. И за това, че тогава, както казах, са се погрижили да се правят такива профилактични прегледи на време. А по принцип, за колко време се развива болестта? От
Митовете, че рака на маточната шийка е наследствено заболяване, се стигна до научните факти, че тя не е наследствено заболяване, а се причинява от вирус. Папилома вируса след проникването си се интегрира в клетките на цервикалния канал, базалните клетки, неговата ДНК, след което в период до 10 години може да остане постепенно развивайки се, така че инкубационният период е дълъг. Затова ви казах, около 40 години е най-често появяването на рака на маточната шийка като диагноза. Няма заразяване и след половин година вече с рак на маточната шийка. Това е казуистика. Обикновено 5 до 10 години след първично заразяване с папилома вирус. И тогава се разбира, че вече всъщност може да се окаже, че е твърде късно. Да, но освен това зависи от стадия на рак. В първичен случай може да се направи само конизация от гинеколозите, по-нататък да се извади всичките детородни органи. Точно това щях да ви попитам. Задължително ли, когато се открие това заболяване, това означава, че жената няма да може да има детенце? Ами, не е задължително. В началните стадии, когато се прави от акушер-гинеколозите така наречената конизация, е напълно възможно това да се случи, но така или иначе води до последствия, до по-лесни преждевременни аборти, така че силно затруднява детородната дейност, говоря за начални стадии. Да. А за другия, освен, че не може да има дете повече, се получава и на едно трайно обезобразяване на женските гениталии след такива операции. В каква част от случаите този тумор е злокачествен? Той е абсолютно злокачествен. Въпросът е в кой стадий е. Така че... Няма доброкачествен и злокачествен. Няма доброкачествен ход. Окей, да се разпространява из цялото тяло. Да, следва обхващане на органите на матката, на лимфните възли около нея и след това всички лимфни възли. Според вас, ако стане така, че имунизацията да бъде задължителна, ще бъде ли решен проблема? И как ще се отрази върху тази статистика? Изключително силно съм убеден, че това ще бъде решено. Само искам да ви кажа, че всички страни наоколо, включително и Румъния и Македония, имат реимбурсация, т.е. безплатна ваксина за момичетата на 12 години. Разбира се, няма да ви очуда, че 18 от Европейския съюз, от Франция, Англия, Испания, САЩ, Канада, тази ваксина е безплатна за техните момичета. Говоря все пак за нашите съседи. Добре, благодаря ви за този разговор. Приятен ден ви желая. Благодаря ви. С нас. Стартират тренировъчните лагери в X-Factor. Подробностите от библейския дует Ангел и Моисей. На финала, разрешена ли е любовта в новата песен на Криско? Разрешена любов, да тече цял вечер, аз не съм готов.